Турта я мъчи, пада на дъното и не се обажда рибата. Там, защото е чисто. Как се получила? Още трябва прави рибки. Тази година масово взе да мре навсякъде по целия язовир. По-рано мреше само на задния край, сега по целия язовир има умряла риба. От Славяново имало някакви краварници разправят, оттам се изпускали някакви лагуни с събиране на техни изпражнения. На 14 май са взети проби от водата от различни точки в язовира, от Рьопс, Шумен. По-миналия четвъртък проби от рибата са отнесени в София, тъй като в София има единствена лаборатория, специализирана, която може да каже какви са причините и рибата от какво умира, дали е заболяване или натравяне. Уведомиха ни, че когато е подаден материала, че в двуседмичен срок ще ни уведомят за резултата. Двуседмичният срок изтече в четвъртък. Надяваме се тази седмица да имаме вече резултат. Какви са причините?